имаме един много хубав проект, който стартирахме пак преди 4-5 години с координатора на този проект. Уиш Мъщита, който е тук. И хубавото нещо се нарича Форум Театър, но то е една част от други хубави артистичните практики и на интерактивните занимания, които носят радост и удоволствие на всички нас, малки и големи, няма значение на колко години сме. Радост и да ви попитам. Така че може би паралелно да стане. Какво предстои първо да кажа? Това, което първо предстои протокол с Театралния университет в Португалия. And we embraced this project with strong arms. The connection. Our students, they are not teachers, connected with communities. So we want to learn together with all partners. Important gratitude for us is to be very thankful to the second chance school of Portugal, which involved a team of different organizations working on the same purpose. Not everything is seen, but by under the curtains we are working very professional. We feel like we've been very very well catered for. And that's contributed to making it a really brilliant learning environment for everybody within the project. And we really look forward to working with everybody here in the future. Thank you. We do the same work for prevention, for help the dropouts, both of them. Because you can do this from the same things. You have to open your arms to the dropout and to help the people who choose our school to go on and to be proud of their choice. Разходка. Аз съм гимнастика за мозъка. Други мисли, чувства, наблюдения. Винаги може да има няколко гледни точки. Винаги може да има няколко гледни точки. В една и съща ситуация. Други проблясъци. Очевидното не е винаги истина. Очевидното не е винаги истина. Совите ни са това, някои неща са невиди, могат да се видят само с сърцето. И други мисли, идеи, чувства. Един човек влияе на цялата група и една промяна. Един човек влияе на цялата група, една промяна може да се всички. Последни 3-4 проблясъци. Would you like to share something? Thoughts? Емоцията е близка до нас и с която сме свързани. How did you feel? This is the I can't if you know Благодаря ви много за присъствието. Благодаря ви
за времето и за вниманието. Още от самото начало искам да дам думата на ректора на Националната академия по театрално и филмово изкуство. Това е много силен наш партньор в този проект, за който говорим сутринта и за същия проект ще стане въпрос след малко. Професор доктор Станислав Семерджиев. Радвам се, че все пак залата е почти пълна, защото темата на тази конференция, както и всичко, което се случваше в последните няколко дни в надпис, според мен е от изключително значение не просто за надпис или не просто за институциите, които тук са представени, а въобще за цялото общество. Аз имах възможност при откриването на цялото събитие да кажа няколко думи и сега най-вероятно може би ще повторя нещо, за съжаление. Но при всички случаи няма как да не отбележа, че в момент, в който цялата цивилизация е подложена на изключителен стрес, от новите медии, от новите технологии, от социалните мрежи. Една ситуация, в която цивилизацията не е подготвена да се справи. Ситуация, в която тя попадна без да очаква, с надеждата, че това, което се случва е добро, а се оказа, че това, което се случва има плюсове, но има и много минуси. В тази ситуация въпросът за превенцията на отпадането на децата в училище е изключително важен. И въпросът за ролята на изкуството в този процес е още по-важен. Ролята на изкуството по принцип в обществен порядък винаги е била водеща за това как да се тълкуват събития, как да се изграждат парадигми на поведение, как да се създава цялостна представа за човешките взаимоотношения, за принципите на комуникацията, за изграждането на познавателните платформи, но особено важна е в този момент. И аз съм изключително радостен, че надпис има удоволствието да бъде домакин, партньор на това събитие. Още повече аз веднага искам да подчертая, че това няма да е последното такова събитие. Ние предвиждаме отварянето на лятно училище още от тази година, може би през месец юли, веднага след като приключат учебните занятия, за да продължи работата в тази посока. Истината е, че тук трябват не само усилията на нашите институции. Аз пак си позволявам наистина да преповторя няколко думи. Тук трябва да има държавна политика и не само в една държава. Трябва да има държавна политика на световно равнище. Защото ако в политически план държавите не поставят като приоритет този въпрос, свързан с образователните си позиции, въобще с представата си за образователния процес, нещата трудно могат да се променят. Ние сме институции, които могат да дадат всичко от себе си, но от нас много малко неща зависят. За съжаление, ние сме в някаква степен в положението на децата, които са отпаднали. Защото и така, не по собствено желание, но и ние много често отпадаме от процесите и други хора вземат тези решения. Аз не искам да говоря дълго, защото все пак целта не е аз да правя някакво встъпително слово и доклад. Просто искам още веднъж да приветствам нашите гости от различни държави. Някои от тях са за пръв път сред нас, други са малко по-ясно с нашата академия. Имаме някакви взаимоотношения изградени. Но аз наистина съм щастлив, че сте тук и че можете да видите какво България се опитва да прави по нея и нашата академия в тази посока.
И приветствам всички останали гости на конференцията с надеждата, че тя ще бъде ползотворна и че все пак ще бъде поне една малка стъпка напред в развитието на представите за конкретни действия. Защото констатациите са много хубаво нещо, но ние трябва да излезем от епохата на констатациите и да имаме ясни, конкретни действия какво правим. Иначе проблемите ще продължават, а ние само ще си констатираме. Така че благодаря, разбира се, и на Поли, ще кажа моята близка приятелка Поли от периода, когато бяхме млади и дразновени. Сега сме само дразновени. Не, тя е още млада. Тя е още млада. Но, слава Богу, поне дразновението сме го запазили. И продължаваме да се бориме за каузи, които на пръв поглед изглеждат кауза пердута. И се опитваме някак си да дадем енергията си, времето си и мисълта си за развитието на тези каузи. Така че искрено и благодаря за това, че тя стана моста между всички нас, които сме тук. И тя е истинският двигател на цялото това събитие. Аз ще си позволя да ви помоля да ръкопляскате на Поли, защото тя го заслужава. Искам. И ви оставям в нейните ръце. След това толкова симпатично встъпваме към тази конференция. Естествено, една конференция, която се провежда в Националната академия по театрално и филмово изкуство. И имаме друга нагласа и други очаквания от такъв вид конференция. Така че на първо място искам да кажа, че наистина сме безкрайно благодарни за доверието, което всички мои бивши и настоящи колеги тук оказаха и помогнаха за случването на толкова много срещи. Така че всеки един от нас всъщност протегна една ръка и моста го построихме заедно. И само чрез свързване и чрез сътрудничество можем да направим, да изградим един по-голям мост, който да даде смисъл на повече хора, на повече млади хора и на повече професионалисти, които работят с тях. За да запазим чувството за хумор на събитието, чувствах се, сутринта започнах с едни думи, сега няма да се повтарям. Но ще кажа едно нещо, което прочетох. Заповядайте. Това е конференцията на отворени врати. Прочетох преди две години един много интересен пример в една книга на Джон Гатъл, който казва така: ако ние затворим един кон в 7 часа на ден, по 45 минути и му звъним на всеки 45 минути и го местим в друга стая, ние не можем да очакваме от него, че той ще се състезава след 2 месеца. Това много така ми даде, като човек на изкуството обичам метафорите, и това ми даде една много силна метафора, да се замисля за това какъв е крайният резултат, който ние си пожелаваме от младежите, с които работим. Дали в училище, дали в университетите, дали в разни кръжоци или други форми на обучение, курсове, техникуми. Т.е. какво е нашето пожелание за крайния резултат? Какво ни се ще? Направихме едно такова допитване до много колеги, учители и всъщност всички от тях посочиха почти на първо място, че най-важното нещо, което ни се ще, е този човек да бъде самостоятелен. Ние всички сме за малко на този свят и ни се ще, че света ще продължи след нас и ще оставим своята следа. Тоест, нашето здравословно желание е, че хората след нас ще могат самостоятелно да продължат един смислен живот, в който да намерят смисъл и да намерят радост и евентуално реализация, ако сме по-взискателни, да речем. Така че тогава, тръгвайки отзад напред, ако това са ни пожеланията за един ученик, той да е самостоятелен, самоуверен в себе си, да изпитва удоволствие от нещата, които прави, да намира смисъл,
Тогава трябва да видим какви действия предприемаме, за да се докара до този финал, този ученик. И тук идва на много голяма полза идва анализите по театър и по драма, които сме правили, анализирайки характеристиките на главния герой, анализирайки действията, припетите, през които преминава и как образа се развива и в какво се превръща накрая. Ако ние искаме да развием този образ от такъв положителен, самостоятелен герой, уверен в себе си, следвайки своите мечти и желания или поне справяйки се с ежедневието, нека да видим каква серия от действия той трябва да предприеме или в началото на каква серия от действия ние трябва да предприемем или да му организираме или да му причиним, т.е. каква да му е драматургията, през която той да мине, за да се развие и разгърне като една такава самостоятелна личност. И тук, правейки анализ отзад напред, се натъкваме на тази организация от по 45 минутки с биене звънец и някой, който ти казва, сега ти се учи това, а сега много ти се играе физкултура, а сега ти трябва да рисуваш и се напъни, защото творческият процес трябва да завърши след 45 минути. Тоест, с серия от тези действия въпросът е, ще ли се развие нашия герой в това, в което ние дълбоко и искрено му пожелаваме на финал? Този вид проекти, които ги развиваме от продължение на 25 години с Театър Цвете и не само с Театър Цвете и с други организации, ни помагат да спрем, да се замислим, да забавим малко процеса на галопа и да си зададем въпроса какво правим, за кого го правим, какъв очакваме да бъде ефекта и дали има смисъл да продължаваме. Защото понякога малкото е много. Така че вероятно не винаги трябва да правим стотици много часове за нещо, ако искаме да постигнем нещо. И може би трябва да спираме от време на време и да случваме едни такива неща, в които с хумор, с лекота, с сътрудничество и диалог, намалявайки монологичните форми, за това ще се пръсна малко, да дадем думата на много различни представители, различни актьори, които се срещаме от различни перспективи на този проблем. Сутринта представихме този международен проект. Аз ще кажа само две думи. Имаме партньори тук, представители от чужбина, които някои от тях днес пътуват, други рано сутринта. Така че ще започнем с тях, за да ги уважим. Това са наши колеги от Италия, от Англия, от Унгария, от Португалия. Унгария. С тях заедно в тази група разнообразни има артисти, има преподаватели, има хора, които има директори, има различни гледни точки, има фундации. И целта ни с тях в продължение на две години е да привлечем вниманието върху този проблем, който е за ранното отпадане от училище, който има различни измерения в различните държави. В някои от държавите той се свежда на ниво незаинтересованост от училище.